Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България онар. Излъчваме и на частотите на радио България онар в цялата страна. Вижте кои са темите в предаването днес. Какво постигнаха полицаите от двудневните протести? Ще намери ли държавата пари за увеличение на заплатите им и готови ли са отново да излязат на улицата? Анализ на Мариан Събев от Центъра за изследване на демокрацията. Ще скочат ли цените на парното и топлата вода след края на мораториума? Задлъжняха ли повече дружествата и как ще компенсират загубите? Разговор с Кремен Георгиев, председател на Асоциацията на топлофикациите. И днес темите в предаването може да коментирате на Facebook страницата ни и на нашия електронен адрес. Първата тема днес е като продължение на двата протеста на полицаите и пожарникарите, както и на служителите от затворите. Тези протести съпътстваха почивните дни. До ескалирането на напрежението се стигна, защото служителите под пагон не получиха исканото увеличение. Пари им обещаха, евентуално с актуализацията през лятото. Постигнаха ли своето протестите? Ще анализираме сега с Мариан Събев от Центъра за изследване на демокрацията, на когото казвам добър вечер. Добър вечер. Ще има ли според вас, господин Събев, ефект от тези протести в сектор сигурност, към които се присъединиха почти всички работещи и в Министерството на правосъдието, и в Министерството на вътрешните работи? Ами първият ефект вече е на лице. Виждаме, че гласът на всички служители в сектор сигурност беше категорично чут от страна на правителството, поде се диалог в някаква форма. Аз лично вярвам, че техните искания, така предвид, че са поставени относително общо, повишаване на заплатите с 20% и по-добри условия на труд, ще бъдат срещнати на някакво ниво в предстоящите разговори с съответните ресорни министри. Утре е предвидена такава среща между част от протестиращите синдикати и премиера. Вероятно, не ще се включат и част от министрите, от които зависи решаването на този казус. Според вас обаче, възможно ли е това като решение на проблема да го видим, докато още тази седмица парламента гласува окончателно бюджета? Ами, имам подозрение, че по-скоро няма да се случи тази седмица, макар че синдикатите много правилно планираха, уцелиха момента. Трябва да разберете, че във време на планиране на бюджети това подобни действия са съвсем нормални, особено предвид, че наистина техните заплати не са били повишавани, индексирани през последните няколко години, а дори и последните увеличения не бяха в размер, който е съизмерим с увеличение в други сектори. Така че позицията на служителите е напълно естествена. Предвид, че бюджетът, който виждаме, че бива предлаган към момента, е наистина един доста социален бюджет, където харчовете са разнообразни и в така едни добри размери. Все пак предполагам, че правителството ще одобри, ще приеме част от исканията, но разбира се, не в пълният им размер. Тези искания на полицаите и на надзирателите в затворите и на пожарникарите не са от сега свързани не само с индексацията на заплатите, а с парите за униформи. Тези теми с вас сме коментирали няколко пъти вече. И тъй като тези искания не са от сега, кое е онова, което ескалира сега напрежението? Ами със сигурност новата вълна в управлението на страната. Тези искания наистина не са от сега, те са от времето на правителството Борисов 1. През годините придобиваха по-силен и по-слаб, съответно по-слаб отзвук. Имаше увеличения, имаше така опити за реформи, местиха се тук на мен някоя служба при друга, взаимстваха се администрации, после пак се разделяха. Предложения за това сега чуваме и от новото правителство. Трябва обаче да отбележим, че всяко разместване, подобно разместване на една дирекция в самостоятелна институция, несъмнено поражда необходимостта от наемането на поне на част от нова администрация.
което утежнява, разбира се, цялостното управление и съдържа пречки пред правилното разпределение на подходящото разпределение на наличните и без това ниски за средното европейско ниво. Говорите за планираното и обсъждано преместване на пожарната и телефон 112 в отделна агенция ли? Ами то за сега е преди всичко планирано, обсъждано, не чуваме да бъде. Поне не е достатъчно широк, поне не е и в обществения дискурс. Чуваме индикации за това, да. Обвързане най-вече с търсенето на един така по-стабилен баланс, може би в управляваща коалиция. Знаете, в коалиционно споразумение имаше едно приложение 22, ако не се лъжа, в което бяха разписани едни такива цели, обвързани с реформи, преструктуриране на сектор сигурност, но те зависят от един много важен реквизит. Там беше заложен, мисля, още точка 2 в тази глава, беше обвързан с един функционален анализ на работа на Министерството. Така беше. Който е доста предизвикателна задача. Там срокът, който беше поставен, ако се не лъжа, беше 6-я месец от управлението. Ние все още сме в 3-ти месец. Като подозирам, нали, опитът ми показва, че най-вероятно този анализ няма да е готов съвсем на време в този срок. Ще се доближим повече до месеца на бюджетната актуализация, поставена сега за юни месец. Така че е рационално да се счита, че най-сериозните промени ще настъпят така, в началото на лятото. Но трябва да е ясно, че всяко преструктуриране наистина на МВР несъмнено ще породи незгоди, допълнителни незгоди за служителите. Очаквате ли всъщност, ако наистина се окаже, че сега не могат да бъдат дадени тези пари за увеличение на заплатите и не бъде постигнато, така да се каже, съгласие между протестиращи и правителство, протестите да продължат с още по-голяма сила? Аз вярвам, че новото правителство ще намери общ език с протестиращите, с техните представители. Не трябва да забравяме, че до една или до друга степен правителство все пак беше резултат на едни доста по-масирани социални движения и протести през предходните години. Премиерът Петков е показал желание за диалог. Наблюдаваме един подход чрез създаването на работни групи. Подозирам, че ще се създаде и тук нещо подобно, една платформа за диалог, където в крайна сметка да се постигне някакъв консенсус относно реалните възможности за посрещане на очакванията на служителите. Четох различни коментари в форумите. Част от тях навеждат на това, че капката, която е преляла чашата в конкретния случай, е факта, че за пари за карти за спорт ще се намерят, но не и за друго. Струва ли ви се, че именно заиграването с тези карти за спорт, най-общо казано, всъщност стана крайната причина, за да излязат полицаи, надзиратели и пожарникари отново на улицата? Ами не ми се струва наистина, че това беше причината. Всъщност имаше изказвания миналата седмица по отношение на физическата подготовка на голяма част от оперативните служители в МВР, за това, че не се правят задължителните, нали, регулярни проверки, които седат по законовата рамка, и там се завъртяха някакви такива аргументи, но не вярвам, че това е причината. Наистина заплатите в сектора не са повишавани от доста време. По данни на НСИ от порано днес, инфлацията за последните 12 месеца е 9,1%. Така че тези искания са напълно в реда на нещата и са в правилния момент, в момента на правенето на бюджет. Това, че униформените отново излизат на протест, напомня ли ви други времена, в които нямаше диалог между тях и властта? Ами, не съм напълно убеден, че разбирам правилно въпроса ви, но не трябва да забравяме, разбира се, обвързаностите на
политическите, на бившите управляващи с сектор сигурност. Дори премиерът беше бивш служител на този сектор. Тогава през годините на правителството на правителството ГЕРБ 1 и ГЕРБ 2, вярвам, че консенсуса беше на по-високо ниво. Работата беше по-близка, особено предвид ролята на господин Цветанов в тези правителства. След това нещата започнаха да отичат, но все пак синдикатната дейност в сектор сигурност, специално в МВР, е относително нов феномен за държавата. И тези синдикати едва през последните няколко години набраха така, успяха да катализират достатъчно сигурност в себе си, самоувереност. Може би е нормално сега да съществува желание от тяхна страна да изпробват до къде всъщност какво могат да постигнат като синдикални организации. Казваме ли сега с тези протести, които отново виждаме, че хроничното недофинансиране на сектор сигурност остава като сериозен проблем в държавата? Категорично. Категорично е така. Допълнителни средства ще бъдат винаги необходими, но тук е важно да обърнем внимание и на тяхната оправданост. Тоест, този функционален анализ, който споменах по-рано, който е заложен в коалиционното споразумение, е наистина необходим, за да се разберат конкретните необходимости на различни нива в системата и да се види всъщност тази услуга сигурност, за която постоянно си говорим с вас и с други ваши колеги, доколко тя е релевантна на нуждите на гражданите и също така изобщо потребна. Дали гражданите са доволни от това, което получават. Какво искате да кажете? Че нещо трябва да се промени радикално в системата ли? Поетапно, но успешно. Трябва да я изведем от едно състояние на нефункционалност по много параметри. Това се отнася и по процесите за регистрация на престъпността, и относно разкриваемостта, а и административна тежест, която е заложена. Служителите от една страна ще кажат, че нямат стимул сега за постигането на тези резултати, за които вие говорите, заради неактуализираните заплати. Тоест, това води ли до падане на качеството на работа, по-ниска разкриваемост и всичко онова, което пък гражданите виждат? Възнаграждението не следва да бъде единствения стимул за служителите на реда да се вършат работата. Разбира се, той представлява така един много сериозен компонент, но и това не са служители в администрацията, които просто да бъдат стимулирани единствено чрез сумата, която получава за сметка си на края на годината. От друга страна, го има интересът на държавата да осигурява една услуга, която е на добра цена, на най-добрата цена. Въпросът ви е подобен на този за яйцето и кокошката, кое идва първо. Истината е, че в момента наблюдаваме резултат на един многогодишен процес, стартирал дори още в зората на 90-те. Проблемите в сектор сигурност далеч не са от последните няколко години или пък дори от предходните правителства. Тя ги наблюдаваме вече 20-ти на години. Процесът към разрешаването им е наистина многокомпонентен и преди всичко поетапен. Не можем да променим рязко и с лека ръка, без да имаме достатъчно извършени анализи и да сме планирали добре на места си, защото така рискуваме да доведем само повече проблеми в системата. Добре, но ако казвате, че всичко прилича на спора за яйцето и кокошката, тогава този спор в сектор сигурност откъде да започнем да го решаваме? От намирането на пари, които да бъдат дадени, за да спадне напрежението, или по друг начин ще се решат нещата? Ами двустранно. Със сигурност ще трябва да се намерят пари за подобряване на условията на труд сред служителите.
но съм абсолютно убеден, че и изпълнителната власт в лицето не само на министър на вътрешните работи, но и на други министерства ще търси начини за повишаване на, на нивото на услугата, която се предоставя на гражданите. И това ще става с по-стриктно методическо ръководство и с повече контрол върху работата на служителите на всички нива. И тук говорим и за служителите на оперативно ниво и на началниците. Благодаря ви за участието, господин Събев. Да видим утре как ще протече срещата при премиера, на която са поканени протестиращи. А ние се връщаме в студиото веднага след рекламите по следващите теми в предаването. Ще скочат ли цените на парното и топлата вода след края на мораториума? Задлъжняха ли повече дружествата и как ще компенсират загубите? Разговор с Кремен Георгиев, председател на Асоциацията на топлофикациите.